А сега, уважаеми зрители, отиваме към Ева Костова. Седмият опит подреди картите по съвсем нов начин. На крачка бяхме от рекордния 9-партиен парламент, но 100% извадка вкара в 51-то народно събрание 8 политически формации. В същото време над 82 000 в неделя са избрали опцията «Не подкрепям никого». Ева Костова обобщава всички тези данни на място от Централната избирателна комисия. Ева, здравей! Добър ден и от мен. В Централната избирателна комисия към този момент все още очакват 5 от общо 31 районни избирателни комисии, които трябва да дойдат тук с своите книжа, те да бъдат проверени и данните от тях повторно въведени. Едва тогава от ЦИК държат да пояснят това. Можем да говорим за окончателни резултати от изборите, а срокът, който им определя закона, е 31 октомври, не по-късно от тази дата. Те трябва да ги обявят и официално, но на база на 100% обработени протоколи по места. Това, което знаем, вече е доста ясно, а именно, че ГЕРБ се отделя с 12% от вторите Продължаваме промяната Демократична България, които пък предхождат с 1% третите Възраждане. ДПС Ново начало успяха да изпреварят Алианса за права и свободи не само с една, а с цели две позиции. Така те са четвърти, Алианс за права и свободи шести, а между тях, както вече знаем, се нарежда БСП. Предпоследното място е за Има такъв народ и последни, оказва се, няма да са величие, а партия Меч, която взима 4,5%. Това, което направиха, изчислението, което беше направено през вчерашния ден, е, че на величие не достигат 25 гласа, за да влязат в новия парламент. Те пък от своя страна заявиха още вчера, че ще обжалват това и че ще тръгнат в търсене на тези 25 гласа, тъй като са убедени, че те някъде се губят, но със сигурност ги имат. Това, което не коментирахме през вчерашния ден, беше опцията «Не подкрепям никого». Знаете, това са всички тези от нас, които имат желание да гласуват, но не се избират никого от листата. Въпреки това, те са се разходили до избирателните секции и са зачеркнали това квадратче. През вчерашния ден това са направили 82 618 българи. Доста солидно е това количество. За да си представите колко точно, можем да направим сравнение с последната партия, която ги предхожда по брой гласоподаватели, избиратели, а това са именно величие. За тях са гласували с 15 000 души повече. Тоест, ако трябваше да наредим «Не подкрепям никого», в класацията щяхме да ги сложим веднага под величие. Още един пример мога да ви дам, който е доста по-впечатляващ, за да видите каква армия от недоволни, но искащи да гласува хора са тези, които зачеркват това квадратче. През април 2003 година, когато също гласувахме предсрочно за парламент, тогава тази опция са предпочели близо 110 000 българи. Иначе акцентите, които бяха поставени тук през вчерашния ден, бяха основно два. Първият, още в началото на деня, той засягаше масовата смяна на председатели, заместник-председатели, секретари, още членове на секции по места, които в последния момент бяха заменени по искане на партийни представители. Нещо, което обърка и така леко затрудни началото на изборния ден. Само в Благоевградско, твърди се, че рекордьорите са там, са били сменени 3000 души. В края на деня пък ситуацията беше напрегната от факта, че на много места, над 200 секции, липсваше това видеоизлъчване на живо, което вече сме свикнали да виждаме в края на изборния ден от броенето на бюлетините. Имаше много секции, както казах, над 200, където то така и не стартира, а в други просто беше преустановено преждевременно. ЦИК припомнят още веднъж, че председателите, дори когато не могат да се включат на живо, са длъжни след това да качат запис от това заснемане. Защо не се е случило? Тези анализи ще изчакаме с голям интерес да чуем, тъй като, знаете, изключително много вече за пореден път разчитаме именно на това излъчване. Да, Ева, имаме много въпроси по отношение на това, което ти постави като акцент за видеонаблюдението. Имаме и неща, които се случваха пред обективите на това видеонаблюдение, които те първа ще разискваме. Отново имаме проблем с попълване на хартиени бюлетини. Има един случай в Белица, за който разказаха колегите от БНТ. Ще ги цитирам след малко в разговора ни. Изобщо
Оревахме орталъка, както казват хората за машините, пък с хартиените бюлетини проблема все така остава нерешен. Но всичко това предстои да обсъждаме днес. Благодаря ти, Ева Костова от Централната избирателна комисия. И още малко от изборния ден. Едно от основните предизвикателства се оказа масовата смяна на членовете на секционните комисии на някои места в страната. В повечето случаи в последния възможен момент. Още в 9 сутринта в ЦИК пристигнаха първите попълнени изборни книжа от 25-ти район в София, след безпроблемна следизборна нощ и финализирани още по изгрев протоколи. Само да ги свалим и веднага. Въпреки очакванията, преброяването на гласовете с цялата страна вече да се е превърнало в рутина, на изборите тази неделя спънка се оказаха многобройните смени на членове на секции по искане на някоя от партиите. Още преди ЦИК да го реши, ние ги стопирахме сами. Основният аргумент – сброенето да се захване добре смазана машина. Това беше безпокойство, че нямаше да бъдат подготвени, щяха да влезат хора, които не са обучени, ще стане хаос. Изпълнихме указанието на ЦИК, спряхме замените в съботния ден след обяда. Въпреки указанията на ЦИК в деня за размисъл, до смени в състава на секциите да се стига само при здравословен проблем или неявяване, жалби за неочаквани рокади бяха подавани в самия изборен ден. А най-много проблеми се очертаха в Благоевград. Там вотът мина под знака на сменените членове на комисии. Над 3000 души за цялата област. Все още търся обяснение да ви призная какво наложи партиите да бъдат толкова безотговорни и да извършват толкова замени на членове. Всеки втори протокол беше грешен. Всеки втори. През целия ден от комисията са давали указания на отделните секционни избирателни комисии заради липсата на време за обучение. Искането от страна на ЦИК е в изборния кодекс да се запише, че назначаването на членове на секции трябва да е възможно около 2 седмици преди изборите, а смени да се правят само по уважителни причини. И така, продължаваме тук по всички тези въпроси, които следват от изборния ден, заедно с моите колеги Георги Марчев, Людмил Илиев от сега и Ружа Райчева от Off News, която е на пряката ни линия. Здравейте на всички ви. Ружа, специално искам да я чуя, за да видя каква ни е връзката. Надявам се всичко да е наред. Ружа, здравей! Здравейте, да, имаме връзка, чудесно. Чувам ви. Да, и аз теб, страхотно. Добре, ще започнем първо, ще говорим за напускането в последния момент на членове секционни избирателни комисии. Нещо обаче по-голямо ми се струва, че трябва да обсъдим първо и то е това видеонаблюдение, което на места нямаше. Нещо там не се случиха както трябва нещата. И едно видеорепортаж на БНТ, позволявам си да цитирам колегите, защото това, което те показаха е доста така интересно. На видеонаблюдението в секция номер, няма да изчита номера, в Белица се вижда как пред всички останали членове жена от СИК попълва празни бюлетини, цитирам колегите от БНТ, като продължавам да цитирам, отбелязва номерата 8 и 18. Това са съответно ДПС Ново начало, ГЕРБ СДС. И понеже преди малко си позволих така да използвам жаргонен език, как оревахме света за това машините, колко са несигурни, какво недоверие и така нататък, някъде там в периферията пак отидоха хартиените бюлетини, въпреки че подобно попълване на бюлетини гледахме и на предишните избори. Кой е това чудо сега? И как трябва да му се противодейства? Люси? Значи, напред да започнем с оговорката, че все пак ще предстои някакво криминално разследване, което да установи фактите по този случай. Надявам се, да предстои такова. Да. Иначе, за съжаление, това, което видяхме, не е изненадващо. Ние сме имали такива случаи и преди. Видеонаблюдението се оказа изненадващо ефективен подход в улавянето на такива лоши практики. Аз, видяхме лично, всичко, да си призная, за което предполагахме. Да, за което предполагахме, да, но нямахме доказателства. Аз, ако трябва лично така, да се призная, бях скептичен по отношение на видеонаблюдението отначало, но сега по-скоро ставам неговърл поддръжник. Ами да, не е изненада, защото в крайна сметка това, което ние имаме като избирателни комисии, то не е администрация в класическия смисъл на думата. Това са политически органи, които са назначени от партиите и в крайна сметка в основата им стои защитаването на някакъв конкретен партиен интерес. Включително, както изглежда, и чрез подобни злоумислени действия, които пряко нарушават политическите права на гражданите. Значи, представи си избирателните комисии като едни временни политически организации, които се създават за да се укрупни някакъв вот на определено място. И включително и да се изкриви, ако политиците на място са преценили, че им е необходимо. Това е проблем, който е от години. И това нещо няма да се промени
и за в бъдеще, защото основата на тази система си остава една и съща. Добре, да, политическите партии назначават тези хора и очакват от тях. Това е абсолютен факт. Обаче, къде са наблюдателите? Нали? Затова ги измислиха тези наблюдатели. Когато влязат хора от различни информации, или има някакъв комплот вътрешен в СИК. Ние имаме всякакви хора там в избирателните секции по време на изборния ден. Независимите наблюдатели, тези, които принадлежат към неправителствения сектор, които осъществяват наблюдение, от което ние самите след това журналистика се ползваме като резултати, те не са чак толкова много. Чакай сега, да уточним. Това са едните наблюдатели. Така, не имаше наблюдатели, застъпници на политически формации. Застъпници, да. Но това са партийни фигури. Така де, ама ти ако си от една партия, аз от друга, и ти ако решиш и кажеш, тук дайте да напишем на еди кой седи колко. Сега този аргумент как така? Го слушаме от години. За това, че представителите на различните партии, те могат да се балансират и контролират и ограничават взаимно. Да, това питам. Какво се случва? Защо не го правят? Това може да е валидно в големите градове, но в по-малките общини този принцип просто не действа, защото там всичко се контролира от една партия или примерно от две партии, които са в някаква трайна колаборация помежду си и просто не се получава. Това исках да уточним. Как се нарушава и не тръгва тази принципност, защото докато остане политическия принцип като водещ при организирането на изборната организация, няма как това да се промени. Разбрах. Жоро? То политическия принцип, как да го махнем? Все пак това е някакъв политически процес. Има начин. Окей, вероятно след малко ще има. Да попитам как. Това, което исках да се пошегувам, даже, нали, както казваха, машините ги пипат, сега се оказва, че хартиите ги пипат. Затова се шегувам и аз. Не, за първи път. На предходните избори имаше подобна ситуация, в която така не само попълваха ми. Спомням си за Маурат, че се заключваха и секции. Сега да не объркам в точно кое село, но в Северо-Западна България излязоха видеята от предишния път с такива. Ами да, те опциите са няколко или празните бюлетини да се попълнят, каквото предполагаме, че се вижда на това видео и най-вероятно е станало. Другия вариант е невалидните бюлетини да се увеличат. Помните, имаше поредица от избори, в които много наброи бяха тия невалидни бюлетини. Имаше съмнение, че по подобен на този начин, просто валидната бюлетина или се отбелязва кръгче, още едно квадратче. Ако е отбелязана само преференция, те зачертават партия или нещо от този вид беше? Големия проблем е точно в доверието в изборния процес. Такива случаи само задълбочават недоверието в начина, по който се избират депутатите, начина по който всъщност партиите претендират, че спазват закона, пък другата купувала гласове, опонента купува гласове или опонента нещо фалшифицира. Тоест има едно надвикване по тая тема. В случая сега се вижда, че конкретно в тази комисия БНТ съобщава за ГЕРБ и ДПС, които пък по време на кампанията се опитваха да ни убедят, че нищо общо няма между тях. Пък как пък точно техните две там квадратчета се оказаха толкова интересни на тая комисия, че да попълни празни бюлетини. Изобщо много въпроси има в мен по този казус и той не знам престъпление ли се повече води, даже ако се докаже от съда. Престъпление, да, при всички положения. Да. Въпросът е да се вземе някой с този случай и да го разнищи, защото наскоро пък си говорихме за това, че от 2014 10 години по-късно имаме някакви условни присъди и пробация за купуване и продаване на гласове. В този смисъл не искам да съм песимист, напротив, искам да съм оптимист, че ще имаме по-бързо развитие по този случай. Между другото, трябва да проверим и за миналите избори на 9 юни какво се случи с това надписване на бюлетини, което видяхме, и то беше разследвано. Ружа, време е да те присъединим към нашия разговор. Благодаря ти за търпението. Как ти разчиташ всички тези видеа, репортажи, които сега телевизиите изработваме, показвайки това видеонаблюдение, всичко това, което виждаме в него? Ами, тъжното в цялата работа е, че тези записи не са изненада. Проблема е, че на хората все повече им пука и вече го приемат за даденост. То изборният процес е подменен. Както ни се казва, то има корупция. Нали? Подразбира се. Смятам, че тези избори са може би най-купените в последните 4 години. Ръстът за мен на ДПС е ново начало.
е необясним по друг начин, тъй като Делян Пеевски разполага с не просто ръста, а те се появиха и взеха от раз четвърто място. С 280 хиляди гласа, при положение, че Доган има също 180 хиляди и е взел базовите гласове на ДПС. Това е просто покъртително. Покъртително е това, че имаше и списък с гласове, купувачи на гласове по области, а даже и БГ-офите го увеличиха, като ги изписаха с три имена, не просто с прякори въпросните хора. А как реагира МВР? Ами когато ги питаха как се чувстват за този списък, те казаха, вие ни пречите. Вие ни пречите с това, че ни давате този списък, защото така предупреждавате купувачите на вод. Това е една система за измама. За мен е също това, което се случи с Величие. Независимо какво смятаме за тях и как се подиграваме от сутрин до вечер, 3999, такова нещо не се е случило. 25 гласа. 25, ако не и по-малко. Те сами 25 са, понеже сега имахме включване от ЦИК, при 100% обработени, Ева Костова ни даде тази информация с точност. 25 гласа не им достигат. Ами, това е поразително, да. Особено на фона за нивото на изборна манипулация, в което в момента се намирам. Хипотезата за него е огромна. Тези записи, които изплуваха. Нека все пак кажем, че ЦИК в момента ще направи проверка на своите данни и ще ги съпостави с протоколите, които са 100% преброени. Най-вероятно ще има несъответствия, но аз не очаквам Величие да влезе. Мисля, че то е свирен матч. Решено е те да не влязат. По-добре е техните мандати да имаш бъдат предвид разпределени. Какво? Като казваш, решено е те да не влязат. Решено е групово, бих казала, от тези, които имат интерес. Интерес имат големите партии да си получат повече мандати, за да направят евентуално редовно правителство. Това е невъзможен, според мен, парламент за редовно правителство. Те са в много трудна ситуация. Но влезеше ли Величие, това затрудняваше задачата още повече. Не казвам, тук има някаква голяма конспирация от много дни срещу Величие, просто стана така, че можеше да се направи. Нека обърнем внимание и на огромното мълчание, дългото мълчание от 11 до 5 часа на ЦИК, който броеше секциите оставащи в Монтана, Враца и Търговище. Те не са особено големи. Големите градове приключиха още в 11 сутринта. Факта, че имаше 6 часа мълчание, ни говори, че нещо се е мислело в тези 6 часа. Как да се направи. Някои твърдят, че дори е имал натиск върху Ивелин Михайлов да се разцепи, да подкрепи правителство. Съмнявам се, че чак до там е стигнал. По-скоро е било на ниво как ще се оправим сега с тия две малките. Добре. Това е един много важен детайл за 25-те гласа и видеята, които са от комисиите. И то е следния. Попълването на празни бюлетини повишава избирателната активност и вдига прага за влизане в парламента. Тоест, не знам точно колко, но примерно дори 100 бюлетини да има попълнени по този начин, те са вдигнали прага за влизане в парламента и съответно това може да доведе Величие да сезират институциите за проверка. Аз, доколкото разбрах, те ще го направят от някакво изявление, не пред медиите, а може би в социалните мрежи. Някъде четох, че Вили Михайлов вече е дал такава заявка. Люси, какво мислиш ти? Правдоподобно не звучи, някой реши просто на финала, за да е удачно на големите формации, да не вкара Величие. Как ти звучи? Аз мисля, че като цяло трябва да бъдем малко по-внимателни, когато говорим за подобен тип злоупотреби. В крайна сметка има хора, които професионално, има хора, цели органи и държавни организации, които професионално се изкарват хляба с разследването на такива случаи. И когато нямаме конкретни доказателства, единственото, което постигаме по този начин е да рушим и без това нищожно ниското доверие в изборите, които са в крайна сметка основата на нашата демокрация. Какво казваме ние за нашата демокрация в такъв случай? Добре, понеже сме на финала на нашия разговор, тогава как обясняваме на хората това, което виждаме през видеонаблюдението? Как и какъв е начина да минимизираме всичко това? Все пак има свидетелства, че техните политици, хората, за които те гласуват, назначават хора в избирателните комисии, които извършват злоупотреби. Това, но това, освен че са конкретни престъпления,
по наказателния закон. Да, абсолютно. Те са също така и показател, че принципът върху който е основана системата е сбъркан. Значи, трябва да се търси някакъв начин да се отърси изборната организация от тази тотална партийна зависимост, в която се намира. Значи, да се назначават, не знам, хора от адвокатските колегии, хора от магистратските среди, имаме учители, имаме всякакви категории образовани хора, които имат някакви основни правни познания и интегритет по силата на собствените им професии, които могат да извършват тази работа. И да не се сменят в последния момент. Твърдо се придържаме, въпреки всички свидетелства за злоупотреби, твърдо се придържаме към този изцяло политически принцип, по който да се създава изборната организация. Значи, какво трябва да говори това, освен че в политическата класа има консенсус, че тази сбъркана система е изгодна за тях. Да, Люси, ти си абсолютно прав с това, че ние сме длъжни много внимателно да говорим за тези проблеми, но в случая става дума за неоспоримо доказателство. Аз прегледах много внимателно видеята. Това са празни бюлетини, които биват попълвани от член на комисия. Прав си, когато се хвърля в пространството на общо основание, изборния процес е манипулиран, без да има извадени факти и доказателства, но в случая ги имаме. И това е наистина големия проблем. Тогава като граждани трябва да натискаме държавата да реагира. И да има някакъв резултат от разследвания. Да, и плюс това задължително да изискваме реформа най-накрая на тази система. Защото ето единственото, което чувам от реформистските сили е, че трябва правосъдната система да се реформира като основа за промяната на наша страна. Според мен трябва да се тръгне от политическата система. Аз имам едно предложение. Тия брифинги всеки ден, където ги гледахме на МВР с спецакциите, колко спецакции, колко заловения, сега да гледаме същите брифинги направят от МВР и всеки ден да ни уведомяват какво се случва по отношение на първата, петата, шестата спецакция с тези задържани, къде са те в момента, какво точно се случва с тях. Това е съдебната фаза, в която се намират тези разследвания. А за тези бюлетини по същия начин, това, което виждаме като надписване, случай от Белица, случай от не знам си коя секция, от еди къде си, какво точно се случва? Ама всеки ден, щом нали, трябва да се върши работа и се показва колко работа се върши. Нека сега да наблюдаваме такива брифинги и да се осведомява обществеността, за да се затвърди доверието в изборния процес. Да видим, че има закон. Бих добавил и ако може да не е избирателно, да е така, на принципа, по който трябва да съществуват институциите, да се проверява всяко нарушение, а не просто да си избираме информирането. И да знаем политическите формации. Информирането за тези неща е част от нашата работа като журналисти, така че тук ние имаме също отговорност да задаваме въпросите. Да, и да ги задаваме консистентно. Нали? Абсолютно съм съгласна с теб. Не да отчетиваме това като една медийна шумотевица, която ще учуми след 2-3 дни или месец. Да. А нещо, което е като процес, който продължава с години понякога. Много ви благодаря, господа. Ружа, моля те, финално изречение, най-ключовото, което искаш да споделиш в този разговор, наистина, за съжаление, времето ни приключи. Най-ключовото, да, абсолютно е да не се подрива. Това зависи от институциите, но това, което зависи от нас е да спрем с тези приказки за колко сме отвратени, апатични, унизени. Нас продължава да ни питат, продължаваме да живеем в демокрация, тя не е счупена, не е захабена и не бива да се сменя модела. Това е което бих искала да кажа. Благодаря ти на теб. Много ми беше приятно, колеги. Винаги е хубаво да сте тук. Очаквам ви отново и се надявам при следващата ни среща да имаме вече малко повече информация от органите на реда за хода на разследването по отношение на всичко това, което ни показва видеонаблюдението. Необходимо е това, за да възвърнем доверието в изборния процес. Не само машини, не само бюлетини, честно казано, да спрем да ги разделяме на две тези неща или да се фокусираме само върху едното, защото видимо има проблем и в хартията. Не тази, която се печата от машините, а тази, която се пише на ръка. Така, благодаря ви.